Здравейте, драги приятели, скъпи предприемачи, бизнес ориентирани хора и хора, на които им харесва изкуството да творят. Днес искам да ви разкажа нещо за това какво е лична стойност. Може би сте чували тези от вас, които говорят английски, думата или израза net worth. Много пъти се фокусират върху финансовото значение, примерно колко милиарда долара е стойността на Марк Зукърбърг или на Бил Гейтс или на който и да е. Но няма защо да бъде изчислявано само в пари. Това, което е личната стойност, е нещо, което всеки един от нас може да има в повече или по-малко. Днес искам да ви разкажа по какъв начин можем да имаме повече. Защото когато я имаме, можем да я, как да кажем, да я конвертираме, да я обменим в друга валута. Сещате ли се, като имате левове, можете да изкупите долари или евро и обратно. Също е. Така че, това е за което искам да ви говоря. И като говорим за лична стойност, какво всъщност е? Това е хората да те оценяват, да си полезен за тях, до такава степен, че ако говорим за бизнес, да са готови да ти платят пари за това, което ти предлагаш. Това, разбира се, може да няма нищо общо с личността ти, ако е просто бизнес, може просто да измислиш нещо, което лесно се продава, и хората да са окей с това и да ти дават пари. Но ако си предприемач и хората трябва да ти вярват на теб, ти трябва да създадеш някаква лична стойност. Тая лична стойност по принцип се случва, когато хората имат нужда от теб. Питат те неща, молят те за услуги. Или иначе казано, сещат се за теб постоянно и искат от теб неща. Как се случва това обаче? Как се стига до там, че изведнъж на някой да си му претрябвал? Много е просто. И много хора, особено в България, не го разбират. Става чрез помагане на другите. Ако, примерно, съседът ти няколко пъти подред ти помогне за нещо, автоматично в твоето съзнание този съсед е по-ценен от всички останали съседи. Нали така? Или мнението на този съсед за теб става по-ценно за теб и по-важно за теб, отколкото мнението на другите съседи, които, примерно, могат да клюкарстват нещо зад гърба ти. Даваш ли сметка колко е просто? Сещаш ли се също така как богатите хора изведнъж всички мислят за тях, всички говорят за тях, всички се интересуват от тях, защото имат пари или защото са известни с нещо. Но няма как да станеш известен, ако нямаш някакъв вид стойност. И няма как да имаш някакъв вид стойност, ако не правиш нещо, което да е от полза на другите. Може да бъде услуга, може да бъде продукт, но като цяло все нещо правиш. Било то просто да си красив човек. Ето си един модел, мъж, жена, тяхната работа е просто да бъдат красиви. Не е толкова просто, опростявам малко темата, но да речем, че това е работа, просто да бъдат красиви. Те пак влияят на това общество, те пак има някаква полза от тях и затова те са ценни. Но това можем да го свалим в много по-нишите нива на комуникацията. Хайде да помислим. По какъв начин ние можем да повишим собствената си стойност? Или защо пък да не ти дам един реалистичен пример? Сеща се колко пъти, особено ако гледаш тия видеа редовно, колко пъти докато записвам някакво видео ти казвам, ето това е, което аз правя в момента. И днес пак ще го кажа. Ето това е, което аз правя в момента. Моята маркетинг стратегия се състои в това, да привличам вниманието на хората, помагайки им. Защото за мен това ми носи удовлетворение. Но в същото време е маркетинг стратегия. Съответно, когато аз ти давам някакви бизнес съвети, маркетинг съвети или креативни съвети в тези видеа или в подкаста на FlashGate, аз ти давам нещо, аз ти подарявам нещо, за което ти не ми плащаш и може никога да не ми платиш. И аз пак ще продължа да правя тези неща безплатно. Нали? Може да има някаква премиум версия, но безплатната страна винаги трябва да има. И ето как аз създавам някаква стойност в себе си, в личността си. Толкова е просто. Значи аз за теб имам някаква стойност. Окей, може да си гледал две други мои видеа и нищо повече. Може да си изгледал всички. Или може това да е първото видео, което гледаш. Обаче замисли се как аз ти говоря за тема, която ти си избрал измежду всички останали видеа в YouTube, или ти излязва нотификация и ти си решил да я отвориш и гледаш това видео. И докато го гледаш, аз си давам стойност. И когато аз си давам стойност, аз получавам стойност, защото съм ценен.
за теб. Толкова е просто. Но по същия начин просто можеш да помагаш на хората с това, с което можеш. И сега, за да не оставя темата така на сухо, искам да задълбая малко повече. И да ти разкажа за това как хората, давайки от себе си, могат да сгрешат или могат да направят най-доброто. Тези, които дават много от себе си, хората, които, за които казват този много се раздава. Много често са хора, които просто дават всичко, което могат на всички, на които могат. Това е грешка. И защо е грешка? Това е грешка, защото по този начин ти не си профилиран. По този начин ти просто си някой, който в крайна сметка става така, че много хора започват да те използват. Ако ти имаш този характер, много хора започват да те използват. Започват да ти се обаждат само когато имат нужда от теб, само когато знаят, че ти можеш да им свършиш някаква услуга, но не и за да излязат да се позабавляват с теб, не и когато знаят, че могат да ти помогнат, те да ти звънат. Абе, виждам, че имаш нужда от това, нека ти помогна. Някак се случайно не забелязват. Или не те виждат в тези моменти, или не те чуват в тези моменти. Това става, когато начинът, по който даваш, е непрофилиран. Току-що се сплюх, не знам да се видя на камерата. Обаче, ако е профилиран, и какво значи профилиран? Профилиран означава, окей, да речем, че ти искаш да бъдеш фотограф. Давам такива примери, защото се занимавам с фотография, ми е по-лесно. Да речем, че искаш да бъдеш фотограф. Искаш да се създадеш едно голямо портфолио, правейки безплатни снимки на хората. Ако правиш безплатни снимки на всякакъв тип хора, в крайна сметка ти няма да си достатъчно профилиран, за да станеш ценен. Обаче, ако си кажеш, окей, аз няма да взимам пари, обаче ще направя страхотни снимки. Ще направя страхотни снимки на бизнесмени. Ей така просто. Както е отворено всичко, затваряш таргета. Затваряш таргета в една много ясна и строго определена посока. И даваш, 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 даваш. Дори никога да не поискаш пари за това, ти гарантирам, че хора ще се обарят и ще предложат пари. Случва ми се да правя неща напълно безплатно и хора да ми се обадят да ми кажат, това го правиш много добре, искам да ти платя. Ела и го направи пред хора. Ела и разкажи за това пред хора. Правил съм ивенти, на които съм говорил, правил съм представения, на които съм говорил и не съм се молил някой да ме вземе. Те са ме викали. Но за да стигна до там, е трябвало да дам много. И много означава... Много хора не могат да си представят колко много. Защото те никога не биха го направили. Никога не биха го направили, особено ако няма пари за това нещо. Така че, ако питаш мен, най-лесният начин да имаш стойност като човек и всички други да разпознават тази стойност, най-лесният начин за това е да даваш колкото можеш повече на затворен кръг от хора или строго определен таргет от хора. На тях да даваш, да станеш най-добрия и тогава вече ти не само можеш да взимаш пари, ти можеш да взимаш и много пари, защото ще си натрупал толкова опит, че ти ще си изключително добър в това, което правиш. Докато тези, които не работят безплатно, а искат да стартират от нулата, печелейки пари, в крайна сметка много трудно ми се получава, защото няма толкова широко портфолио, не говоря само за фотография. Говоря за дизайнери, говоря за артисти, говоря за включително инженери. Ако те искат да започнат на висока заплата или да печелят много пари, е много по-трудно да го постигнат в началото и случва толкова рядко, че всъщност тяхният опит е много по-съкратен. Те имат много по-бегла представа от това как се работи в тази сфера, отколкото ти, ако си инвестирал 5 години от живота си да работиш безплатно и в крайна сметка започнеш да печелиш много пари от това. Това е което ми се случи на мен. Аз правих YouTube видеа безплатно, правих снимки безплатно, правих видеа безплатно за хора. И в един момент започнаха да ме плащат. Да, целта ми беше да започнат да плащат. Говоря за преди около 6, 7, 8 години. Целта ми беше да започнат да плащат. Обаче не си давах сметка за това колко добра стратегия използвам, защото не беше обмислена стратегия. Сега е обмислена. Сега, когато правя тези видеа, аз привличам вниманието на хора, които на базата на това, което казвам, те си дават сметка за това какво знам и какво не знам. И на какво съм способен. И тогава се свързват с мен. Това ми е стратегията. Освен да помагам на хората, защото наистина искам да помагам на хората.
но аз се изпълнявам просто давайки това, което имам по безплатен начин в YouTube, в Spotify, в Google Podcast, в Apple Podcast, в Anchor, с цел да помогна. Ето как съвета, който ти давам, аз самия го прилагам и мога да ти потвърдя, че от малкото, защото са малко видеята, които съм качил в този канал, вече има забележително добри резултати. Толкова добри, че не мога да отговоря на някои запитвания, просто защото са прекалено много. Може би ви е трудно да повярвате, няма нужда да вярвате на думите ми. Просто защото самия факт, че аз го правя, означава, че има някаква причина за това. Ако ти не вярваш на думите ми, използвай като доказателство това, че в момента гледаш видео, за което аз не съм ти взел пари. Значи най-малкото аз вярвам в тази стратегия. Сега може да съм глупак, може да вярвам на сляпо и никога да не проработи. И това, че ти казвам, че вече работи и то много добре, може да е лъжа. Добре, да речем, че е лъжа. Пробвай го. Пробвай го и след това ми напиши един коментар. Или ако си го пробвал, напиши ми един коментар. Кажи ми какъв е опитът ти от това. Потвърди ми, ако съм прав също за това, че ако даваш безразборно на всички всичко, в крайна сметка хората започват да използват. Но ако даваш нещо конкретно на много конкретна група от хора, ти ставаш ценен. Моля ви, тези, които са на тази фаза, потвърдете го в коментарите, за да могат тези, които може би не ми вярват. Аз много рядко действам по този начин. Що пък да не ми вярват? Откъде да знам? Е, добре, ако случайно не ми вярваш, за да могат тези, които евентуално не вярват, да прочитат в коментарите при колко от вас това е било истина и при колко не се е получило. Нека бъдем реалисти. Но това е моята стратегия, това е в което вярвам и това е което най-важното. Практикувам. Така че, това е искрен съвет от мен за теб. Изпробвай го, използвай го, независимо какъв ти е бизнеса, винаги можеш да измислиш начин, по който ти да даваш на обществото. И по този начин да привличаш нови клиенти, независимо какъв ти е бизнеса. Ако се съмняваш от това или си казваш, да бе, ама ти защо се занимаваш с това и по този начин го демонстрираш и така ти идва клиенти. Не, не. Добре. Може пък и да греша. Напиши ми какъв ти е бизнеса, ако не вярваш, че е възможно това. Напиши ми в коментарите какъв ти е бизнеса. Аз ще помисля и ще отговоря как да създадеш повече стойност и само с мислене да направиш така, че хората те търсят, хората да знаят за теб и хората те оценят. Давай, стреляй в коментарите. До следващия път.